Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Петко Илиев се интересува от допълнителна информация, по-скоро коментар и обяснение за процеса на изтегляне. Наблюдавайки квалификацията в Азербайджан, в крайна сметка там през голяма част от времето се говореше за изтегляне, за влиянието на разстоянието между двата автомобила, но какво трябва да е то, 100, 200, 300 метра? Крайна сметка, част от секундите се печелят в конкретни участъци от пистата и как става така, че в едни условия, примерно, има едно допълнително време, което успява пилота да извлече, в други условия не. Процесът на изтеглянето е наистина много сложен и много зависи от конкретната писта и от конкретните настройки. И тогава вече се търси различна дистанция между автомобилите. Изтеглянето е различно на различните трасета. Сега с новите автомобили, с правилата за тази година, с това, че те създават много по-малък турбулентен поток зад себе си, се променя и начина на работа в този важен процес, защото в така част от квалификациите, особено до миналата година, виждахме много повече изтегляния, много повече внимание към точно този детайл от увеличаването на скоростта. Когато една кола разцепва въздуха, все пак зад нея остава турбулентен поток, но гъстотата на самия въздух е по-малка. И сега вече много зависи от това на какво разстояние ще бъдат двата автомобила, от настройката, която е избрана на колата. И от друга страна, те трябва да застанат на конкретното разстояние, което е зададено от екипа, точно в правия участък. Не бива автомобила, който примерно трябва да изтегли този, който се намира зад него, да бъде пред него в завоите, защото тогава пък намалява силата на притискане, евентуално може да не се подготвят добре гумите, да не се загреят и в крайна сметка става обратния резултат. Наистина е много финна цялата настройка с ефекта на изтеглянето, но той съществува и се използва въпреки, пак казвам, променените правила, намалената турбулентна опашка. И видяхме в Азербайджан, специално в квалификацията, че той проработи за някои от отборите. Други отбори изобщо се отказаха от него, защото пак се връщам на спецификата в избора на дистанция. Не винаги се получава добре. Напротив, може би в много случаи да ти попречи това, че има друг автомобил пред тебе, защото ти ще загубиш много повече време в останалите сектори на пистата. Но конкретно във всяко едно състезание, на всяка една писта, ефекта на изтегляне, ако съществува и се играе с него, е различен. Просто не можем да кажем 100, 200, 300, 400 метра е добрата позиция, нали, добрата дистанция, в която може да се изтеглят автомобилите. Мисля си, че ще продължим да говорим за ефекта на изтегляне и в следващи състезания, но някакси по-малко в сравнение с миналото, защото няма как точно да отговорим, нали, на въпроса на колко метра и каква част от секундата, изобщо каква разлика може да се даде. Примерно в Азербайджан наистина се говореше за приблизително 30 от секундата, че може да се спечелят с едно добро изтегляне, но пак казвам, всичко е много условно и много конкретно в отделните състезания. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.